Днес е времето, в което социалната обусловеност може да бъде включена в общата селско-стопанска политика на Европа. Именно социалната обусловеност ще подобри условията на труд и на живот на милиони работещи в сектор земеделие. Една голяма част от тях са и наши сънародници – българи. Социалната обвързаност ще намали тежката трудова експлоатация в сектора и недекларирания труд в него. Ще даде по-справедлива храна на европейските граждани. Социалната обусловеност на общата селско-стопанска политика е ключът, с който можем да върнем достоинството на милиони граждани, работещи в европейското земеделие днес. Нямаме време за губене. Направете го сега. Подкрепете социалната обусловеност на общата селско-стопанска политика на Европа. Това решава проблеми.